Най-важната дестинация е края. И всички отиват там, дори когато не отиват там. А след края идва началото, което винаги е хубаво, докато не стигне до край. И може да се каже, че цялото пътуване е от един край до друг край. Край до край. Хората, образите от мислите ми, търсят начин да излязат навън. И когато това се случи чрез литературата, човек разбира, че те не са измислени, а и просто никога не си ги виждал. И тогава единственото нещо, което ти остава, е да чуеш това, което те имат да ти кажат. И когато тяхното послание бъде предадено на теб и всички останали хора, тогава това може да се каже, че това е истинското изкуство. Сарказмът е вечен, защото противостои на вечни неща. И точно поради тази причина той е в тъкната на нашата реалност и на нашия живот. И комедията по някакъв начин е начин да се посмееме на живота, но когато смешката се отнася до твоя живот, тогава комедията става черна. Особено когато живеем не за всичко, не против всичко, а въпреки всичко. И в България разбираме това много добре, защото го наричаме ежедневие и живеем постоянно през цялото време в това.